Индивидуалната награда за открояващо се присъствие пред микрофона, за отстояване на идеи и позиции, които утвърждават авторитета на Българското национално радио, се присъжда на журналист, за който професията е равносилна на мисия. Уважаеми дами и господа, за реализиране на предавания и социални кампании в помощ на хората в неравностойно положение, предизвикали широк обществен отзвук, годишната награда за радиожурналистика се присъжда на Стефка Бакърджиева от Радио Бургас. Очакваме носителя на наградата на сцената. Добър вечер. Поздрави от морето, от Бургас. Благодаря ви за наградата. Не я очаквах, признавам си. За мен е огромна чест да я получа. Работя в БНР Бургас от неговото създаване. Вече близо 8 години съществуваме. Мисля, че успяхме да се наложим като медията на Югоизтока, обществената медия на Югоизтока. Полагаме много усилия. Целият екип всъщност наистина се труди всеки ден от сърце. Искам да ви кажа, че много обичам да разказвам за доброто. Само, че преди да стигна до него, срещам много отчаяние, много нещастни хора, много мъка виждам. И когато говоря за доброто, искам да го направя, за да може от една малка крачка да стане нещо по-голямо. Аз разказвам за малкото добро. След това нашите слушатели в нашите социални кампании се включват и правят голямото добро. Мисля, че това е най-голямото постижение на екипа на БНР Бургас. Благодаря от сърце за наградата.